човек автомобил BMW при опит да избегне автомобил, който е паркира на място, очертано на улица Танкру. Опитва се да го избегне и водачката на BMW-то се врязва в задната част на автомобил Ford, който е бил спрял за извършена товарна дейност. При инцидента е откаран един човек в болницата, но не е блъснат в автомобила. Явно в последствие се е наложило да му бъде оказана медицинска помощ.